Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването на Видинска света митрополия и телевизия Видин Духовно огледало. Аз съм архимандрит Поликарп и всяка събота от 11 часа и 30 минути сме заедно във времето за вярата, надеждата и любовта. Навлизаме в неделя пред Рождество Христово. Това е последната неделя преди самото Рождество на Господа Исуса Христа. Светата православна църква отдавна ни подготвя за великия празник. Тя е наредила 40-дневен пост преди него, за да очистим телата и душите си и да посрещнем достойно деня, в който честваме рождението на царя на царете. Отдавна слушаме и църковните песни: Христос се ражда, славете го! Христос от небесата посрещнете! Рожденият ден на небесния цар Христос е най-радостният празник не само за християните, но и за всички негови подданици, за всички хора по земята. Евангелският отказ, който се чете на днешната света литургия, е взет от Евангелието на евангелист Матей и обхваща първите 25 стиха от първа глава. Той изброява много имена на хора, живяли по времето на Стария Завет. Те са прадедите на Иисус Христос по плът. Евангелието ги изброява, за да потвърди, че Спасителят възприема човешко тяло и става съпричастен на човечеството по природа. Евангелист Матей започва родословието си от Авраам, защото пише за евреите, които водят родословието си от праотец Авраам. Успоредното родословие на евангелист Лука обаче стига до Адам и до Бога, защото той пише за езичниците, които макар и изпаднали в заблуда, също са синове и дъщери на Бога. Генетичните изследвания, които се правят през последните десетилетия, също доказват, че всеки един от нас, всички хора, са произлезли от един корен. Родословното дърво на човечеството разцъфтява именно в личността на Иисус Христос. Трябва да се признае, че днешното евангелско четиво не е от най-увлекателните за четене и възприемане. Аса роди Йосафата, Йосафат роди Ахаза, Ахаз роди Езекия. Текстът звучи монотонно, но това впечатление е измамно. В тази наглед суха еврейска генеалогия се съдържа скрито послание, която отвежда към истинското значение и радостта на Рождество Христово. Ключът към това послание са жените. По принцип, еврейските родословия не включват жени, защото признават наследство само по мъжка линия. Тук обаче, сред Христовите прадеди са споменати 5 жени – Тамар, Раав, Рут, Уриевата жена и Дева Мария. Да оставим на страна невероятния факт, че еврейско родословие включва жени. Защо са изброени, защо се изброяват такива, които на пръв поглед са грешници, блудници, чужденки и прелюбодейки? Какво мотивира евангелист Матей да направи това? Основната тема в свещената история е падението на човека и въздигането му от Бога. Това обикновенно смъртно родословие завършва с очакваната от хилядолетия дева, която ражда безсмъртния Божи син Иисус. Петата и последна жена в списъка е Мария, от която се роди Иисус, наричан Христос. Плодът на това родословие Мария същевременно е доказателство за Божието желание и действие да изправи падналата човешка природа. Благодарение на нейния свободен избор и съгласие, сам Бог се ражда в света, за да обнови, озари, оздрави и освети. Ако и ние направим такъв свободен избор и се съгласим с Божия промисъл, защото така подобава, същото ще се случи с нас и в нас. Щом пожелаем, Бог действа. Самото намерение е вече добродетел и начало на пътя към праведността. В Матеевата генеалогия Иисус Христос се нарича син Давидов, син Авраамов. Като син, потомък на Авраам,
той е наследник на обетованата земя. Като син на Давид, той е наследник на престола на Израиля. Като син на Авраам, той е великата жертва, предобразена от Исак. Като син обаче на Давид, той се отъждествява с великия цар Соломон, който построява Божия храм. При първото пришествие на Господа в смирение, той се явява син на Авраам, когато извървя пътя от Йерусалим до Голгота и полага живота си за човечеството. При второто обаче пришествие на Господа в слава, той се явява син на Давид, когато ще извърви пътя от Елеонската планина до Йерусалим и ще седи Господ като цар навеки. Амин. Продължаваме в духовно огледало, уважаеми зрители, с нашия гост. Днес при нас е госпожа Надежда Любенова. Тя е известна наша приятелка, духовна сестра, която е известна със своето творчество и дарба да пише поезия. Здравейте, госпожо Любенова. За мен е голяма радост, че се озовахте на тази покана, да бъдете гост на духовно огледало, да си поговорим преди Рождество Христово за хубави духовни неща и да подбудим християните, гражданите на Видин към едно истинско духовно подражание на вярата, на любовта, на надеждата. Вие сте поетеса, писател, най-вече предимно на духовни текстове. Как започнахте да се занимавате с тази материя, с духовна поезия? Кое ви потикна към това дело? Оцелели сме като народ и като нация 5 века по турско робство благодарение на православната вяра. Като виждам сега при атеизма, без вяра, ширещата се престъпност, хората без вяра се уподобяват на животните, даже по-ниско слизат от тях. Освен това и много секти се разпространиха сектите, мисля, че са регистрирани 101 секти. И християнската вяра, християнската просвета е необходима за нашето общество, което изпадна в атеизъм след 45 години комунистическо господство. И това ме накара да пиша на тая тема, но без да се знае занаята как се пише поезия, не може да се пише. Сега много хора пишат поезия, което не е поезия, и разкази, които не са разкази. Първо си имам подготовката още. Да, това исках и да попитам. Лесно ли се пише духовна поезия? И защото, както казахте, има много хора, които пишат, но не пишат. Въпросът е лесно ли се пише, лесно ли се твори? Не може да се направи обувка, ако не се знае занаята, или да се ушие дреха. Ако не знаеш занаята, трябва да се усвои занаята. Няма училище за поети, но още от 6-7 клас така, по кръжоци сама и се научих да пиша поезия. А специално за тая духовната поезия много лесно, но без молитва и пост не може да се пристъпи към писане на духовна поезия. Аз не измислям нищо от себе си. Това, което чета от великите наши свети и техните проповеди или жития, след надлежен пост и след нужните молитви, за да мога да се съсредоточа върху материята, да не се разсейвам. Дявол най-много пречи, когато се съсредоточим върху църковни въпроси. И техните, основното от проповедта на светията, от житието, основното търса в какъв класически стих основната мисъл ще се побере. И след това основните моменти от проповедта или от житието в този размер, двустишие, тристишие, до 9 стишие, в който се побере. Това го излагам, като тази поезия е достъпна и за деца, и за възрастни, понятна. Например, тази е за деца от 6 до 106 години. Да, предполагам. За всички. Да, за всички. Това е, което и от себе си нито една дума не пише. Само това, което е
проповедта на светията, основното от него в художествени образи, като изяснявам канона. Канона. А през годините от началото така на осъзнаването на това, че можете да пишете, имате желание да пишете, имате ли писател, поет, човек, който да ползвате като основа, като пример? Имате ли някого, от когото да черпите сили, да го кажа, в писането и творението на духовна поезия? Сама да се уча, чела съм много, най-много и български, и на руски, предимно на руските поети, Пушкин, Лермонтов, от българските като най-талантлив, за себе си така го имам, Смирненски, като изключат темите, на които е писал, ние, които не ги приемаме, но той е много талантлив, има богат речник. А от нашите живи писатели, които са ме учили на художествено майсторство, словесно, Орлин Орлинов във Враца, като учих за учителка. Той работеше в местния вестник, той ме учише. Дора Габе също ме е учила. Елисавета Багряна, по един урок съм взела, но съм ги запомнила за цял живот и са ми казали най-същественото, но бях вече оформена като писател. Петко Логойски също. Други не мога да се сетя, но съм се учила от наши най-големи майстори на стиха живи и сама от произведения на наши... Когато четете Библията, Свещеното писание, най-вече псалмите на Свети цар Давид, прави ли ви впечатление, така влияе ли ви това творчество? Без това не може. Не може без това. Това е основата. Основата, но всеки си, за себе си всеки си тълкува Светото писание по свой начин и е опасно така без ръководство да се чете Свещеното писание. Не, въпросът е чисто стилово излагане. Не става въпрос за тълкованието, то е ясно, че е така, разбира се. Те са боговдъхновени от Светия Дух. И когато трябва да обърна в куплети житие или проповед на светия, то лесно става. Става. Просто го усещам. Но никой не ме е учил на църковна поезия. Само мисълта ми е нацяло в Бога и това, но аз съм и напрегната, на мързелив човек не може, колкото Значи всички мои сили и знания, които имам, но без вдъхновение отгоре не може да се пише църковна поезия. Даже и за други книги пак по същия начин постъпвам, за да имам помощта Божия. Когато говорим за поезия, за литература, винаги един писател се свързва с това, което е написал и това, което е издал. Вие колко неща сте написала, кое е издадено от тях, всичко, което сте написала ли е издадено или предстои сега? Не. Това е 16-та ми книга. В момента може би трябва да я покажем и на нашите зрители. Това е Жития, църковни празници и поучения. Която е последната книга. Последната книга, тя е много хубава, с хубави неща за светиите, илюстрации, разбира се. И ноти на някои празници, на баташките мъченици от нашия видински композитор Петко Кръстев. Той е за двуглас и за триглас и за църковни празници. Тук са всички църковни празници, но това са проповеди на наши светии. Може би и тази да покажем също. Жития на светиите по нашите земи. Антология, тя е също много хубава книга. Просто всичко това, което сте направила, тази е Обречени на забрава. Тази е документална историческа книга, също е направена, която показва наистина вашата дарба да бъдете човек в полза на нашето общество. И една за дечица, чудеса, стихове за деца. Тя може да бъде използвана и за
евентуално, ако искат и да рисуват, да Точно оцветяват. за това е, за оцветяване, и като композитора Петко Кръстев е написал за всяко едно музика, която предстои да бъде преиздадена, защото те свършиха всички. Значи тази последната е 16-та, ви казахте? 16-та, 17-та са печати. Тук са 12 тома църковна литература. Никой не можете да ги намерите, нямате време да ги четете. Но каква литература съм ползвала, съм посочила. Това са жития на свети тук са българските. Да, тези са, които са вселенските свети. Те са вселенските, като с по-интересни сюжети за съвременния читател. Всички църковни празници, като изяснен канона, значи проповедта на светиите, за празниците, в куплети основното, понятно. И илюстрации има. И поученията на светиите, те са много книги, основното за ангели, дяволи, за трите вида любов, което сега това е небесна, човешка и бесовска. Тук е обяснено както те, произхода на човека и маймуната, за ереси, за секти и за всичко, което интересува нашия съвременен читател. Има и богословие в тях. Много. Има и богословие. Да, и за пророците, за древни. За Енох кой е писал? Тук ще го намерят. Но не както аз съм писал, пък както... Ползват ли се тези стихове в различни представления, детски, тя скоро излезе, сега? В Пловдив почна бързо да се продава, дори и в София, дори и в Старозагорски си взимат много. И тя ще свърши тая книга, защото в училищата се празнува се Коледа, Великден, но няма стихотворения за тях за Коледа. Тук си бетешките мъченици, които са чисто, те цял цикъл чисто патриотични. И Петко Кръстев е написал за двугласен и тригласен хор. Новоселските, перущенски мъченици, които са чисто патриотични. И това е, което... Предговора е от епископ Евлогий, игумен на Рилския манастир. Тази е на дядо Домитян предговора. Тя е предговора на дядо Домитян. Исках да попитам, тъй като се засягат светиите по нашите земи, вие казахте преди предаването, че доста години сте я писала тази книга. Да, 10 години. И не само аз. Това е много голямо изследване. Много. С грък, най-ученият грък, който живее в България, Аргир Малчев, иподиакон, протопсал, монах. Той ми превеждаше от гръцки, но обикаляше из митрополии, из Гърция. Да търси, да търси. И от Свети Никодим Светогорец имаме от румънски, нашия Никодим Мироточивия, който вие нарисувахте тук икона, е забравен, но в Румъния се чества, той ученик на патриарха Ким. Точно така. Към известните 80, има още 150, които не ги знаем. И от латински имам, аз от руски аз си ги превежда. Ние споменахме за някои хора, приятели, композитора от Видин, Аргир Малчев. Има ли други хора, които ви помагат, които ви съдействат за съставянето, за откриването в цялото творчество? Аз тук съм посочила директор на исторически музей в Пловдив. Тя беше представена 2 пъти в Пловдив. Кой беше? Александър Пижев. Това е той. Други преводи има от румънски, но не ги помня кой беше. Наши духовници, които са завършили в Румъния, те ми преведеха на Никодим Мироточиви. Има, историци, питам, за всичко питам. Или и Сарова и в библиотеката в Пловдив, като открием някое житие, авторът посочва какви източници е ползвал. Ние ги намираме с господин Малчев. Другия автор посочва. Всичко, докато ни за този светие, докато ни открием всички източници, всички автори, не сядам да пиша. После писането на стихотворението е лесно, то само си идва, наистина само си идва, но трябва само една скобичка да отворим, тъй като може би така трябваше да започнем нашето предаване. Вие сте от Видин, но живеете в Пловдив. От Градец. От Градец. Малко съм живяла в Градец, бяхме изселени по Добруджа много години. След това в Видин не съм учила, но тук живея. Сега в Пловдив, там ми е семейството. Тъй като говорим за Пловдив, да кажем, че вие живеете в Пловдив. Да, Пловдив живея. Всички книги са изчерпани. Тая сега нова, която има.
Тя предстои да се преиздава с нотите на нашия маестро Петко Кръстев. Да, тя е много хубава книжка, много хубаво издание, което наистина е полезно за децата. Виждаме, че повечето неща са насочени към децата. Към децата? Да. Кое ви кара да пишете за децата? Какво целите с... Християнско от малко до 7 години каквото насъдиш на те са чисти душички. Те сега попиват. Това, което дори да изпаднат по-нататък в някакво падение, но това остава в него като светилце, като кандилце и по-късно той лесно ще се обърне от кривия път в правия, но трябва малките, докато са малки, да са просветени в християнската вяра. Да. А какъв е вашия поглед? Приема ли се християнската поезия, литература от съвременното общество? Много хора казват, не обичам поезия. Да. Но като се зачетат за вижци, кой е написал поезията и как е написана поезията, като се зачетат, те не усещат, че четат, няма затруднение, просто им е интересно. Да. Смятам, че... продадени са, тая свърши. Вие сте правила и представяне на много места, не само в България, и в чужбина, по целия свят. Са подали оферта 13 национални и най-напред на гръцки са почнали да ги превеждат. Това е много хубаво и дано наистина достигат книгите до повече хора, до наши съграждани по целия свят, за да има наистина полза. Няма да се оправим без християнска просвета, няма. Престъпността си расте, заприличихме на Содом и на Гомор. Какъв е вашия призив към хората от Видин, тези, които ни гледат, особено сега по тези прекрасни, хубави, светли рождественски празници? Тези празници не са само празници за ядене и пиене, преди всичко за духовна храна и проповедите на светиите, които съм обърнала в куплети, са преди всичко духовна храна, да зачитаме празниците, светиите, да живеем като християни и в мир със своята съвест. Да. Ето това завършва с празник Рождество Христово, при себе си ни Бог зове. Да. А не да преядем и да преяждаме и да препиваме и така нататък. Да. Има и за наркотици, и за пиене, и за пушене. Всеки може да намери нещо за себе си. Всеки ще намери. Нека завършим къде ще се продава книгата, предполагам? Книгата ще може всеки един да я намери в Православния духовен център. Да. Хората вече са запознати с дейността на центъра, така че там могат да намерят тази последна ваша книга и да си я закупят и да четат и да се просвещават и да се радват. И на други да четат. Така, нека завършим с един поздрав от вас към нашите зрители, към всички, които ни гледат в момента. Благодаря за вниманието и ви желая всичко най-добро на семействата и да се съобразяваме с 10 Божии заповеди, защото ако ги нарушим, това е в наша вреда. Както се нарушава синхрона в природата и виждаме какво става. Същото е, ако нарушим духовния закон, а ние го нарушаваме, защото не знаем елементарните 10 Божии заповеди. И от сектите да се пазим, те са гибелни както за отделната личност, за семейството, така и за цялата държава, сектите са гибелни. Бог е един, вярата е една, църквата е една и точно за това можете да поставите дърво. Тук е историята на християнската църква. Това е нещо, което не знам дали ще го видят нашите зрители, но дървото на християнската църква римокатолиците се отделят 1050 и оттам цялото дърво на християнската църква. При закупуване на книгата всеки ще може да го види на последната страница. Благодаря ви много за това гостуване, госпожо Любенова, и пожелавам ви успех в творчеството, във всичко, което правите. Наистина да носите радост в домовете на хората. Благодаря ви за това гостуване. Благодаря и аз за вниманието. А ви, уважаеми приятели, останете с нас. Ще се видим след малко. В рубриката за предстоящ църковен празник, воден от архимандрит Евтимий, ще ви запознаем с празника на светия първомъченик и архидиакон Стефан.
Уважаеми зрители, на 27 декември почитаме паметта на свети архидиакон и първомъченик Стефан. След Христовото разпятие в Йерусалим, числото на вярващите в Господ Иисус Христос все повече се увеличавало. Сред тях бил и Стефан, който бил ръкоположен за дякон от светите апостоли скоро след Петдесетница и обслужвал верния народ. Юдейските началници и членовете на Синедриона с ожесточение и гняв виждали успехите на новото учение. Те встъпили в спор с Стефан, но не успели да противостоят на неговата духовна сила и мъдрост и в яростта и беса си прибягнали до друго средство. Възбудили срещу него народа, стареите и книжниците, като го обвинили пред Синедриона, че уж богохулствал и бил нарушавал Моисеевия закон. Намерили се и лъжесвидетели, които потвърдили тези клевети. Твърдоглави и необрязани по сърце и уши, казал архидиакон Стефан, вие винаги се противите на Светия Дух, както бащите ви, тъй и вие. Те убиха ония, които предизвестиха идването на праведника, чиито предатели и убийци станахте вие. Тези думи възбудили яростта и бесовете на слушателите му, членове на Синедриона. Новозаветната книга Деяния на светите апостоли предава, че те скърцали с зъби и сърцата им се скъсали от злоба. А Стефан, изпълнен от Светия Дух, веднага прекъснал речта си, поглеждайки на небето към открилото се пред очите му божествено видение и радостно извикал: ето, виждам небесата отворени и Сина човечески да стои отдясно на Бога. След това Божие откровение открило се пред Стефан, всички членове на Синедриона единодушно се нахвърлили върху него и като го измъкнали вън от града в Йосифовата долина около Кедронският поток, започнали да хвърлят камъни върху него. През това време Стефан се молил, изричайки: Господи Иисусе, приеми духа ми, след което коленичил, извиквайки на висок глас: Господи, прости им, те не знаят какво правят. И с тези думи предал Богу дух за вечна слава Божия. Така загинал добрият подвижник, който станал и първият мъченик, защитник на Христовата вяра. Тялото на първомъченика било оставено да го изядат зверове и птици. Един бележит еврейски законоучител на име Гамалиил, който уважавал светият мъченик, взел честното му тяло и го погребал в своето имение. Въпреки гоненията, християнската църква все повече укрепвала. Мъжеството, с което вярващите понасяли тези гонения, убеждавало безпристрастните в истинността на християнската вяра. Повярвалите, принудени да бягат от Йерусалим, където започнало жестоко гонение срещу църквата, се пръснали по цяла Юдея и навсякъде числото на християните бързо се умножавало. В днешната рубрика за църковна книжнина с водещ свещеник Петър Христов ще ви представим книгата Рождество Христово за малки и големи. Добър ден, уважаеми зрители! В днешното предаване ще ви представим книжката, озаглавена Рождественска книжка за малки и големи. В навечерието на Рождество Христово, един толкова светъл празник за нас християните, е добре да си спомним тази приказка, която се съдържа в тази книжка, за благовещението на Пресвета Богородица, за Рождеството Христово, за камбанения звън, Рождеството Христово и легендата за коледната елха. В днешно време всички ние сме погълнати от ежедневието, но както е казал Исус Христос: оставете малките да дохождат при мене, защото тяхно е Царството Небесно. Ние сме длъжни, родителите, да обичаме своите деца и да ги правиме да растат за благото и ползата на църквата и Отечеството.
Ето защо представяме този благодатен труд, за да научим нашите деца в навечерието на Рождество Христово да бъдем малко по-добри и да живеем с вярата, надеждата и любовта, която ни прави истински и пълноценни християни. Скъпи приятели, така завършва нашето предаване. Който от вас иска да ни пише, може да направи това на нашата интернет поща tvv@abv.bg. Пожелавам ви от все сърце благодатна и мирна седмица. Бъдете духовни, пълни с вяра, надежда и любов. Посрещнете достойно Рождество Христово. Останете с програмата на телевизия Видин. Довиждане.